Healthy Weekend ще бъде място, на което ще си говорим и ще споделяме много и по възможност полезна информация, но ще бъде толкова искрено. Те са сладки? Не всички, може би. Така. Абе, я всички. Здрасти! Леле, колко се радвам! И наистина, интимно и истинско, че ще влезе във вашите домове и във вашето ежедневие по най-полезния за вас начин. Гледайте Healthy Weekend с Славена Ватуба от 7 януари по Кот Хелт ТВ.